Te Lo dejo. entiendo. Polen sobre sur. Conozco. No, Nada. sí, acá. ¿Ah? Nada, está. Cago. Так, снова раскручивается. Me mandó esta jugada. Tiene 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 tíma de moco. Золото, ебать, как криво. Или стреляешь, или тебя стреляют. Иду. Cosa fai? Ждем, но влезно. Нос. Слушай, где ты? Глянь на один удар. То есть пушка-то расцепь.
Къде скачаме? Не виждам други. Що си кова така? Що си го? Имам милитар вест, лазми. Още една милитар вест тук. Снайпер ме трябва, ако не бери някой. Да, няма трябва. Да, Ренц. Къде? А, да. Какъв цех направо търси колаче, тъй къде е зон?
Кого на Мерхтер? Не. Аз намерих бъг и мога взема единия. Вземете се двамата. Не се спишете в обратна посока. Ето към мотор се спишете. Джипка ли? Да, да взема джипката. Да взема джипката. Е, служете пинче. Къде отиваме? Някой да го взема ли или ви имате превоз? Аз го обърнах. Някой може да му вземе. Къде се отпръснахме, бе? Това ме вземе. Къде отиде пина, бе? А, сега го сложи. А?
ele me conta. Dá aí também. Cadê o tio, né? Árvore, chefe, dá gás. Ah, né, né, mano. Médico, te puxa ali, quilo, ó. Não, só o tio. Deixa eu tomar um branco de quatro. Усилиси парк чата. Да. Ух, майко. Тук не е лутен, давай. Не. Всъщност не на мен трябва. Аз с микроскоп мога го Тук взема има за сяла. бас кара с много патрони. За сяла мога го взема. Глайдер. Идейте, идейте. Парчалка. Някой стрел. Къде е това, бе? На колко? Къде е това, бе? Тук наблизо има флерган. Видяхте ли? Не е толкова близо, на 2 километра. То май ще е такова. Опа. Има еними. Близо долу. Тук на другата такова. Да, то за мен. Опа, не чуват. Идва. Тоест глупав ли? Някой ме стрелна Те в с вас. нормални ли бяха? То и аз сигурно съм да стрелна. Ама тук къде? Рани се по две. Опа, нещо друго се идва. БТР мое. Да и па. А, да. А, ако изичи отпада. Само двама ли бях? Имаш и лево две тука. Ти да видя какво става. Да, е тука. Петички имаше над 200 на терасата на троетажната бюро. Стойте тука, че зоната са...
Mesmo por ser da quatro. Gulio, kada vidio 300 metrov, to se... Nas može da se probam. Idemo. 325. Ne, nije gledaj. Ne, igraj. Groza to, to se spuze, je super. Kada je na druga strana? A sam tu ga vidio. Eto ga. Tuk sam. Ima utjeviti za druge. DBS je to, bac. Сейчас глянем, взят-то некуда, да. Некую тактику, стоп, где искал? Не. О, спрессор. Дропу. Можешь. За код Д. Ничто не сам взимал. Пейсли два човека. Хе, майко. Ви обрахте ли другия дроп? Кой имаш? Той не знае ли? Той е много близо. Тук до нас е до къщата. На къщата е. Добре. Отвън, отвън. Браво. Не трябва някаква оптика. Съм сред до отнес се лара. Компенсатор за снайпер имаш там. И настрелят от 300 метра. 200 даже. Бах ти как ме виждат. Ясно идвам. Къщата съм, някой да ме дигне бързо. Добре идвам. Я ги виждам. Спри, спри, спри. Да, да. Тук 265, опа, дето бива не другия. Дето бива не другия. Идват към къщата.
Точно не то много, бро. Другия е тук. Мъртъв. Всички мъртви. Трябва ми нова броня на мене. По три оставам така. Опа, кола. И фърчалка, фърчалка. Аз се виждаме там. Аз се виждам. Ето я. Нямам никакви форстидове. Може ли някой да ми даде? Опа. Това зад нас ли? Към пет. Мъртъв, мъртъв. Ива, може да ми оставиш един first aid, ако има това? Няма. Шестицата няма да изнам, ако искаш. Опа, маглата се дига. То с парчалката? Не, забъл. Той не е кацан скоро. Аз много хитнах. Браво. Къде? Близо ли са? Ага, видях ги. Що? Тя? Това е синьото, това да е смука синьо. Тече... Аз по... Тук бъра. Никой не жа. Дайте тук къщите да пушнем. Тук налево има хора, мали. Бягам. Бягай, бягай, бягай. Ако може, не са бити. Навсякъде. Те стари. Найс. Идем наляво. Някъде да го вземе. Идам. Оп, още има един там. Още. Отляво ме случи.
Ма дроп има и тука. Няма, Де? идите. А, Вече чакай, кой иска дроп? Кой иска разключен. first aid? О, горе на Ето, планината. дропвам. Дропвам. Някой иска ли друг? Някой иска ли first aid? Не, обаче. Може би пак надясно. Къде? Не пущам. Добре. Виждам го. Сгили. Взе дропа. Добре. Аз губих. Мъртъв. Давайте надясно. Где на ляво? Там ще го видят. Ето така отдясно ще минем. Искам да видя какво имаш то. Какво оръжие? Гилет има. Не, какво оръжие. Не за оръжието. Марк Фортин беше. Затова надясно. От всякъде. Е, тук над нас точно има хора. Аз пък нямам грам граната тук. Ясте. Тя мисля, че Спокойно. се отляло. Тая игра я взимаме. Чакай, иди. Иди те. Не. Опа, ето го. Добро. 265. Не мога да се кача на топата планина. То се дойде. Но как? Давайте си надейте да играйте. То се вижда. Не. Граната. Граната имаш. Фалил. Ате. Бум. Бяха и четирма. Чи пута спомена не ще да бяга нагоре. Това ще ми на Кирекина. Екема. Чанлите съм си ги направил всички. Но фейк ем скин. 6 кила, 5 девич, право е. Кой? Ракет. Я все еще там ради сам доверял. Тво. Чу-чу-чу-чу-чу.
Și te checkăm. Întreabă că știi, poți să-și puști încă un glonț. O scăță mă pocră. Coco? Pe 127 damage nu o kill. Bați. Tă spompă nești să nerf-nă-l. 3 damage o stai. Tă spompă sigur să nerf-nă-l. Приди от доста далече one shot въж в тялото и сега от точно пред теб, къде
Не мой глубишь. Мине. До Тъс. църквата. Не, другата. С петте До патрона. църквата. Е, те спите до църква, бе. Да ли? Дъчевката е туф-туф. Коя бе? Не, те е по-добра, отколкото не е два куршума. Не. Аз с тъс ми харесва повече. Направо на арената викам аз. На бока ли кацам там? Той говори ли? Или аз не го чувам? Два Уинчестера. Кой стреля? Аз със стрижната страна срещу. Къде? Червената къща. Аз ти пра. Човек в тази сграда. Има, има, има. Къде? Чува се. На третия етаж има. Ние сме на третия. Три на четвъртия. Там бяхме. Всъщност не сме проверяли неща. Ли тук отварям? Няма. Само погледни скина. Виж.
challenge'de. Ne yasa uçuyor. Ama sesi unuz bir yakıcın. Мои хора, давайте нас присоединим. Някой може да ме вземе, че съм на една плюнка. Много ударен тук. Къде са с хилва? Ясно. Дорше. Те репавниха ли куста? Има още в една къща, да знаеш. Отвън. Ето го. Чакай, чакай. Бах ти от стара. Ти можеш да го спреш това. Е, ти спи си можеш го да ги този старък. изключиш. Можеш да го изключиш. Има бас даш онли. Виждаш ли на втория етаж десния прозорец? Пикваш и тази сега. Къде? Ел. Ага. Не де да линваш, че... И отляво, да види го. И по-наляво, по-наляво. Там последната къща има един. Аз няма кой да ги такова. Някой ме чакате. Ръчни го с мутанта. Аз нямам и хил, защо? Или чакай, чакай, вземи тези девятки тука. Най-добре. Ако видите. Сега е момент. Аре. То с Педрото има един нокнат. Давай, давай. Той сега ще ревайва сигурно. Ревайва много. Двама са.
Отдясно ще мине. Аре, бе, къде сте, бе, мамуни? Зато. Да не си обърнал в шок. Да, ходи да знам, че ме писна. Тоста чакай тук на ъгъл. Ско... Не бе, там. Е, че му... Сузакито. Ти с кой играеш? Тайп L? Тайпа. Аз ли? Ммм. Не, BB. Да знам, защото... Мисля, че... Първо до шоудър видях да им бъш. Много представа ли? Да. Къде си? Мали! Иво, къде е? На апартаменте? Добре. Що сменихте, бе? Не знам. Ко правите, бе? При нас има двама.
Не знам, аз мислех там, ако дверях. Ти се отказах да му помогна, да не съм. Ще скочиш така. Че не слушаш ли къде дори? Дай хвам за трябва да отрежда. Ти боли, бе. Компенсатор за SMG дропам. Тук при мен има някой. На един хит е. Как ма свали през стената? Не. Ти видя ли, бе, това му уби през стената, бе, чу? Втори етаж. Дерево. Другия прозорец. Левия. Кюва. Горе му. Ниде, ниде ги чакаш там, че те могат да видят. Не са толкова слепи. Чува се да зареждат тук при мене. Двама са. Фул тим. Те тук два екипа са събрали. Ти с часовник. Не трябва да се пръскаме. Този път всички скачаме там като цяло сме казали.
pak tam. Skatina. Пак ли там? Не знам, къде кажете. На затвърдено знамето. Какво? Да. Не. Нали беше на жопинчи? Късно Криско. вече. Ай. Много добре. Трябва да ти обясня някои неща. Къде е много? Един екип виждаме там долу. Да, е там, сам там. Сте. Двуцев с нищо няма. по две дете стрела и стреля помпата и нормалната помпа. Дори и раница няма. Така, просто тя. Кой знае? Емка. Узаки. Ко се чува някой тюкан? Не знам. Ти-ти-ри. Идвам. За кой е това? Ляво, дясно, къде? Аз съм бе. Али. Май. Чакай, чакай. Чакай, саш. Стой така, ще умрем заедно. Ще умрем заедно, спокойно. Някой ще ме вземе ли или ще уйти? Да бе, да бе. Че ще уйти? Какъв то? То с къде идва тук? Да го дигаме ли иска? Да, ще го дигнем. Не го убивай. Не бе, чакай. Как ще го дигнеш? Намери такъв стиган.
Machete. Ah, ali, velho. M4 devo negare. Non è per me. M4. Ah, ne. E tu che devi scimmiare. Costa. Costa. Видях ти някой един тъй просто се стреля. Ето. Хабим патрони. Аз. Малек все паранични. Удар ли получи? Доста са лутнали тук. Дойдоха. А, въобще не видях какво стана, тъй че. А иначе Криско, аз не виждах отгоре твоето име. Седеше ми като Еними. Те затита за Чава Стрих. Не знам, що те става. Да. Търси екстендър SMG. Аз имах по едно време, не знам де отиде. Иво. Метка на стълбите го оставям. Петите оставям, като също шесте. Може, не е добра идея. Не е. Не е лоша идея, имам предвид. Оп, мотор. На пътя? Extended Quick Draw за SMG иска, искаш някой кой. А, ти беше enemy? Да. Искаш ли екстендер за SMG? Аз. Добре, още ли го искаш ли? Кипит, кипит, да. Мога да дропна седмици, ако искате. О, да. Ще ми трябва. Ще ти дропна. Добре. Я смотрю,
Market. Oh, cicco, cicco, cicco. Возможно, да. Дай, седмицы дропнем. Да, мерси. Не, а смысл? Что смысл? Бега два молотка. Собаку уважаем. Bou, na čia su kniam kompensator za AR na AK, taip bus kusložio. Skau igra, kui mum sas dvojka. Broza, kui imate, skau igraite. Točno. Губи. Не, серьезно, сколько играешь? Не ясно ли у тебя мели? На сингл файр, да, она... Ай справа. Не, ты только при нас. Вот ясно, где все. Сюль. Не, скучи. Аз намерих 15 седмици и едно енерджи. А, е, този компенсатор ти ли го взе? Те ли? Може. Аз нямам никакви бусти вече.
Tipo, Chesley, pô. Zimmer? Chesley só dropam. Chesley só dropam. Да. Pensaturci. Stalbar. Așa? Топ утингама като би някой утин. На мен не ми трябва нищо. Освен бустери. Аз съм с един медкит, два фърстейда, 5 бандажа и един пейнкилър. Сградите от яма, че става не ми харесва. Утено ли? Може. А в гриб някой. Мотор. Мотор се чу. Звъна. Спря. Тук до мен има мотор. Къде е дръпна супресора? Ага. Не, не е. Има. Към мене, ама... Те сигурно са изключили двигателя. Да. На сам начин.
Oddio, se non c'è un buggy, tutto è vivo. C'è che sicurezza? А с тем горы взграл, то че не смею золото тычь. Я говорю, мотор с учетом пак. Мотор. И 20%. Ej, posledno. To je ste sigurno. Na nasce miasto. Скачай. Ну что-то чумче. Микрофон с вашей чатки.
duc na men. Creta. Ai, leca. Ships. Așa. Stau. Da. Că necu și chihni, să și umbră și... Ai, du-te.